Уважаеми зрители, връщаме се отново в студиото. При нас и следващият ни събеседник, нашият програмен директор, господин Мирослав Паскарев. Здравейте, господин Паскарев. Добро утро. Господин Паскарев, днес е четвъртък и остават часове до момента отново за размисъл. Хайде, ние обаче, понеже обичаме да мислим извън дните за размисъл, да си поговорим за предстоящите избори и това, което ще се случи в неделя. Не само като, разбира се, поглед към изборите, но и към организацията, към Централната избирателна комисия, не е на Обществен съвет. Но нека да започнем от вашата прогноза. Денят за размисъл ми е много весел. 4 години нещо не ни се струпа на главата, то ще го измислим за един ден. Това е прекалено смешно. Даже обидното. Да ни напишат, че имаме ден за мислене. Все едно всички други дни ни е забранено да мислим изобщо. Не, забранено ни е. Даже по-скоро ни е забранено да се изказваме. Трябва да имаме автоцензура, следователно трябва да мислиме какво казваме. А не да мислиме какво ни се случва и кой какво ни прави. Може би в този ден ни казват, абе, сега имате свободата дори и да мислите. Много обидно възприятие. Да се видели някой да се обижда. Или това беше наивен коментар? Не, коментарът хич не е наивен. Е. За размисъл. Ами добре, тогава да започнем да мислим и да говорим именно по кампанията. Аз и преди малко говорих. Не, нямаме кампания. В момента тече на пропагандна акция. Брутална пропагандна акция. Видите ли, ние сме много европейци. А в Европейския съюз било така. Ма в Европейския съюз било иначе. Ние трябва да се стремиме към него. Да, но в Европейския съюз доходите са иначе. Ма ние не се стремиме към тях. Само си го говориме на приказки. В целия Европейски съюз изхвърлиха машините от гласуването, защото е ясно, който владее софтуера, той печели. Mm-hmm. Не. Ние там вече не сме за Европейския съюз. Ние нямаме европейски ценности. И тук върви една пропаганда за машините невероятна. И то по всички студия, като флагмане, Българска национална телевизия. Е, къде без тях? А те хванали там едни клипчета, показват. Какво видяхме на тия клипчета? Какво видяхме? Видяхме на едното клипче някаква мутра с вид на джахидист, който им казва какво да правят. Не, той седеше и гарантираше изпълнението от комисията на това, което им казват други хора. Е, там ние чуваме някой ще ли да го дават на прокурора, друг имал разследване, трети, това, четвърти, онова. Ма ние не чуваме, че тия избори трябва да бъдат касирани там. Нищо подобно, да. Имало някакъв обществен съвет към Централната избирателна комисия. То обществен. Докъде? Коя част от обществото представлява то обществен съвет? Вие избирали ли сте го? Когато са го назначавали, вие информирали сте кой от името на обществото, това означава аз и вие, представляват те? А какъв е критерия, по който можеш да станеш част от обществения съвет към ЦИК? Аз мога да ви кажа какъв е критерия да станете депутат от ДБ. Преди това да бъдете председател на Обществения съвет към ЦИК. Антоанета Цонева визирам. Да, тя имаше такъв. Само не знам в мъжки или в женски род да не се обиди нещо, да не ми забеде дело, че и тя с тия европейски ценности е направо истерична. Ами, щом има проблем с мъжки и женския род, богатството на езика и хилядолетната ни традиция като човешки тя вид. Тя от Разград. Ни дава възможността в среден род да мине. Тя от Разград, там нищо се не знае. Опасностите са дебната всеки ъгъл, както се казва. Да, направили ви впечатление, те казвате ми, машините ще спрат тия неща. Как ще ги спрат? Но те тия са неграмотни хора, които са в комисията. Видяхте ли всичките от цигански происход? Те имало грешки. Какви грешки те толкова могат? Сега представете си, ако трябва да отидат на машини. И ми казват, щом парите ми били в електронен вариант, нямало проблем с електронните избори. Няма абсолютно нищо общо между двете системи. Да, грам нямах то колко карти се източват и в момента. На колко хора им разбиват сметките. Ама не това при положение, че банките дават милиарди за поддържането на система, която работи денонощно. Защото онази, за която те говорят, се включва и изключва веднъж и никой няма поддържа с никакви пари и е много по-уязвима от това, което са изградили банките. Вие познавате този компютърен инженер,
който идва да ни помага на нас, той изработва софтуери в една от най-големите европейски компании. Когато му дадахме кода, защото и ние се докопахме до кода, защото ние можем да представим си, що за код е, се оказа, че на него му трябва между 6 и 8 месеца да го разчете. А в тия 6-8 месеца я Камилата, я Камиларя. Я някоя мутра с джихадистки вид, не е казвала, я тук има една машинка. Цък-цък-цък-цък-цък-цък, флашката вътре, в машинката, машинката паметта и след това и си изплюва някакви бележчици там, дето си ги слагат. Представете си колко са неграмотни, имат записи отгоре. Записват им звука, те викат да включи вратата. Е, ти ли трябва да бъдат в изборните комисии? На един от записите се чуваше един, който казва, да знаете, че всичко това се чува. Явно все пак един от тях се усетил, нали? Да. И след това завъртяха камерата, но то продължи да се чува. Да, да, като завъртиш камерата, няма го чуеш. Микрофон няма нищо общо с визията. В крайна сметка. Вижте колко е неграмотно. Всичко е неграмотно. И искат да отиеме на софтуера. Ми тъй, какво си биха? Тия глупаци за сега ще мислят, че това е истинското. Не, хора, гласувайте си с бюлетини. Па те там, мутрите деца, стоят и си определят се тая. И аз си представете сега, вие 70%, които не сте гласували, отидете и да гласувате. Па тая мутра дали ще мога да разбере в толкова много числа, за какво става въпрос. Вие направо ще им убиете целият изборен процес. Тотално. Особено ако гласувате различно. Това другото, определено ще зриви машината. Другото, което е електронното гласуване, ми отнема едно страхотно право. Там, нали, има едно квадратче, не гласувам за никой. Така. На картината бюлетина, аз мога вот, мога да си го израза с някоя рисунчица. Или позиция. Да, от която много добре ще ме разберат. И мога си го нарисувам на цялата бюлетина, па те нека го пишат после на действителен глас. Това е най-действителният глас, нали? Де, че им го нарисуваме. И те ми отнемат това право. С правото на свободно изразяване. Не, то може и на машината да се пробва, ама ще се задържи... Няма как да се пробва, там имате. Списам си го на екрана. Ние видяхме и в Щатите. Гласуваш за Тръмп, отива за Байден. Какво повече да коментирам? Там видяхме много впечатляващи неща. Може да гласуваш и от други светове. Няма никакъв проблем. Имам предвид от отвъдното, дори може да гласуваш. 200-300 годишен, няма проблем. Не, не, там имаше няколко фрапиращи случаи. Ние само тях помниме, защото те бяха огромни, в които гласуваха хора по-възрастни от американската държава. Именно, именно. И Вашингтон би се зачудил. Имам предвид самия Джордж. Може и той да гласува, ние не знаем. Би се зачудил защо е пропуснал тези избори. Добре, да, аз много да разбера. Дали с машини или с хартия, как може неграмотни хора да бъдат членове на комисии? И то при положение, че имаме конституция. Не. Какви са членовете на комисиите? Излъчени от партиите. Кои партии? Тези в парламента. А не тези извън парламента, не, нали? Не. Тези вътре. И видяхте две партии как се договориха. Половината на теб, половината на мен. И да вземе некой идиот да пусне една невалидна бюлетина и чудакот на балотача. Представете ли това, след това как се управлява там? Ние виждаме как управляват в парламента. Сега правят се страхотни фликфлаци, за да влезе електронното гласуване. То ще влезе и тогава няма да са 30% гласуващи, ще са 15. Реално. Но ние можем да видим и 60% гласували. И тук точно с тия проценти мене ми става много весело. Казваме, 70% не гласуват. Нали, ние не ги виждаме в урните тия гласове. Нали, там барабар с мъртви души и всичко, което може да се сетиме. Ама тя половин България навънка. Над 3 милиона са навън. Това са хората в репродуктивна възраст. Това са хората с право да гласуват. На местни изборите нямат тази възможност. А трябва ли да имат? Значи той живее в Лондон, живее в някакво немско село и изведнъж ще гласува. То за какво трябва да, за какво той трябва да има право да гласува в България? За местни избори? За парламент? Той живее някъде. Те казват, ама в интернет има информация.
Интернет дава страхотни информации. Чудо се, аз ли живея в паралелен свят или те живеят в паралелен свят. До сега разбирахме, че украинската армия е по стените на Кремл. Не е ли? Аз мислих, че е там. Не, бе, сега се разбра, че има опозиционна война, пък руснаците си превзели Авдеевка междувременно. То там виждаме много, много неща. Сега разбираме и за депресии, които вземат кастата в Киев, хунтата в Киев. В другите интернет мрежи, даже и нашите телевизии, изваждат едни еврейски офицери, които казват в тази болница има подземни тунели, има това, има това, дайте да удариме болниците. И струшиха болниците. Тия тунели са ми като оръжията на Садам Хюсейн. Топа бива тунели, бива. Бе, тия хора са на помощи от цял свят. Те не произвеждат нищо. Израелците са обградили по море и по суша. Откъде имате тия суровини и материали, за да направят в тази песъчлива почва стабилни тунели? Ако имаш тунели, как така еврейската армия щеше да бъде строена по телената мрежа на концлагера Газа и те нямаше да им мина в гръбт и да ги ликвидират? Нямаше оттам да изведат жените и децата. Нямаше оттам да изведат лидерите на Хамас. Сега това е честността, за която 900 000 лева ще ни дадат американците. Добре. Не на нас, да, на уния другите, на техните си. Да придобие българина умения да разграничава дезинформацията и фалшивите новини. А кой ще ги вземе тези пари и кой ще обучава и как? Защото, примерно, ако ги дадат на БНТ и те започнат да обучават хората, после кой ще гледа БНТ? Аз съм в шок. Тоест тези пари май няма да са за това. Да. За какво ще послужат? Това е корупция. Това е корупция. Чиста форма. Чиста форма. Аз ти дам паричките. Ти ако ги искаш, ще плямпаш каквото съм ти написал. Добре, ама не е ли малко притеснително една чужда държава, защото Съединените щати са чужда държава и техният държавен департамент да отпуска пари за медии в България и ние това да го приемаме като... Сега, вижте. Тези това са 900 хиляди. Ако бяхме американски щат, можех и да са 9 милиарда. Но понеже ние сме една колония, с едни евтини проститутки в изпълнителната власт и в законодателството. 900 хиляди па са добре. Аз ги виждам, те се радват по улиците. Направили едни усмивки. Това е, когато си евтина проститутка, се радваш и на жълти стотинки. Айде да кажем жълти центове. В случая да. Сега ние чуваме едни много странни заговорките за пропагандата и това, което се лее от студията. Как ви звучи прекрасно варианта Съветския съюз да се върне в резултат на избора за кмет? Не знам. Не знам. Той има Германска съветска република, ако помните 30-те години. А, може по този начин. Нищо не знаем. Въпрос е как ще реагира Кремо. Те хищни си падат по съветските управления. Съветски съюз без Москва. Да, те си и такова, да. Съветски съюз без. Защо не? Защо не? Той има такъв. Той е в Брюксел. А, верно. То там комисари като в большевишка, ленинска Русия. Видяхте ли сега и тук, когато стана за въпрос за църквата, изведнъж българите направихме откритие. Руската федерация не е наследник на Руската империя. Нито пък Съветския съюз е наследник на Руската империя. Нито пък Русия е наследник на Съветския съюз. То не са го признали. Американците, нали, го признаха. Само нашите тук на мен и откриха студената вода. И сега, по-интересно си говорим за инвестициите. Инвестиции ли? Да, и на баце за лапчетата. Ага. Дето повтаря по-добре национализация, отколкото не знам кога е то. Толкова тъпо, че чак не може да го запомня. Ага, това за сигурността и собствеността държава. Да, да. А по-добре, то беше там. С 10 нещо. Какво 10 и 5 лева? Те ти първи се предадаха. Ако имаме да гониме 10, то не е да го гониме за онази хубава работа, която свърши преди 10 ноември, а за това, че на 10 ноември първи обърнаха аналните отверстия от изток на запад.
Ама то веднъж като ти вземат девствеността, то за цял живот. Пък не станало, кое едно хубавко, нали? Тогава бяха ограничени в имуществото, а сега са неограничени. Един път 900 хиляди, един път милион, два, три. Па да знаем, може стигнем до 5 милиарда, които са за Майдана в Киев. Той това го има, но забележете, сега по-сериозно си говорим за София. Продъмват ни ушите с пропагандата за чуждите инвестиции. Ама то не скача, то не бият задници в тавана. Чужди инвестициите, чужди инвестиции. Мието, ние си имаме чуж инвеститор. Водата. Тя е на чуж инвеститор. Инвеститор? Плаща 2 стотинки, продания 2,50. Имаме чуж инвеститор. Ма, то май ние сме инвеститора. Не, в чуждия капитал. Там на концесия, чужди инвеститор. Коя ще задема на чуж инвеститор? Коя стана? Чистотата. Как така? Първо я национализираме, после даваме на правилния чуш инвеститор. Какви са тия вълци, какви са тия лисици, какви са тия нали, титанчета, тук ще се разпореждат с буклук. Откъде на къде? Я един чуш инвеститор, я миянето на улиците да даде не 260 милиона, 560 милиона. Защото чужди инвеститор не разбира какво 260 милиона. И откъде ще ги докарваме вие инвеститори? От... Ами как, откъде правителството тегли постоянно кредити? То си тегли кредити. Ние нищо не взимем от Европейския съюз, ама теглиме кредити. Викаме, не, ще ви дадеме повече, отколкото ви искате. По някакъв път в Брюксел са изненадани. Те в Москва понякога бяха изненадани на времето, но поне им отмъквахме някой друг безплатен танкер с петрол. Някакви пари за строителството на големи гиганти, като Кремиковци, като Соди Девня, като Химко врат, които в момента не работят. Ето това е. А на концесия би трябвало да си дадем и газопроводите. Но нека да започнем сега, нали, дали сме Софийска вода. Така. И това е малко. Прекрасно, нали? Софийска вода вече ни доставя хубава вода. От 2 стотинки на 2,50, че даже и отгоре. Айде сега и чистотата. Кой чакаме всичко на чужд инвеститор? Е, къде сте видяли някой да отиде и да каже, Сладори, какви сте ми аборигени тук? Какви услужливи правителства, какви услужливи. Що паз да не взема някой лев? Аз си го обърна в евро, те глупаците ще изтеглят евро, ще ми дадат евро и аз си го занеса там. Като има глупаци да ми дадат пари, даже ми и мога да дойда да ги взема, трябва да съм идиот да не го направя. Това обаче е разговор по същество, защото той излиза от онази наистина медийна пропаганда, бюлетини, машини и разни глупости. Да. Тук вече става дума за разговора по същество, какво се случва реално с нас след изборите и как взимаме решението си на изборите? Ами аз от един лидер разбрах, че трябва първо да преспиме. И викам, чакай бе, как ще преспивам аз, защото не съм приел тия ценности. Явно, защото не преспах на една вечер. Така. Не мога да ви кажа какво ще е. Тук по-скоро погледът ми е в посока на това, че наистина пропагандната машина залага на тези две неща. Един път ни говори за начина, втори път ни говори за геополитиката в местните избори. Е, каква геополитика? Това е геополитика в местните избори. Ми не знам, може би ще избираме между Путин и Байден според тях. Те дали ще не е вярно. Те знаят ли? Ще избираме между Ленин и Троцки. Тоест между Сталин и Троцки. Ма Сталин го няма. Освен ако не приеме чест пола. Защото вече Троцки има мнозинство в Общинския съвет. Развидете, толкова трагично, че то няма човек как да не се ще го остава трагедия. Тук явно няма стане си избори. Ние го видяхме. Нито става с електронни избори, нито става с бюлетини. Има си явно други начини. По отношение на електронните и на машинните също, ако някой се съмнява, понеже наистина се правят на европейци, от сутрин до вечер се опитват да ни говорят за някакви европейски неща, да прочитат мотивите на Германския конституционен съд. Ако той не им харесва, могат да прочитат и мотивите в Англия. Знам, че не е в Европейския съюз, но и те понеже имат позиция по въпроса. Нека да си, все някой ще си харесат от тях. Нека да му направят като в Германия. Проведоха се редица местни референдуми, инициирани от местната власт. Представителите в местна власт.
дали да си дават водата на концесия, дали да си дават чистотата на концесия и как да бъде управлявано и какъв е общественият контрол върху това управление. Нали, те не си измислят такива обществени съвети към ЦИК, като нашата тук пълна порнография. Те имат истински. И затова тяхните улици са чисти. Е. Или бяха. Не, не. В Германия все още са чисти. Не е като в Англия. Англия без това не е в Европейския съюз. Не е като в... Примерно ето да видим Хелзинки. Там не мога да видим нищо на земята. Другия вариант е, май по-добрия, при наличието на толкова либерални гении в България, Беларус. Отидете в Минск. Лъснато е. Няма плочка на криво. С години няма ремонт. Строи се квартал, но преди това се строи хубав трилентов път. Няма задръстване. Е дадено Лукашенко е лош. Лошо, лошо. Аз даже не знам как имат вода изобщо без концесионер в Минск. Как всичко съществува без да е на концесия просто. Защото някои ги слушаме, няма друга альтернатива. Ние така трябва да съществуваме и на концесия. И как не са гладни, голи, боси. Забележете, Беларус замени България. Беларус в момента произвежда с 10 милиона население, нали малко повече, отколкото ние имахме към 1989 година, храна за 35 милиона. Част от тази храна, я знаем, той на Путин му става криво, взимат от поляците, препакетират я и я продават. Mm-hmm. Но забележете, беларуската храна се хранат беларусите, защото тя под жесток контрол. Тия химикали, тия ГМО-та, тия антибиотици, тия всичките чузиси, с които ни тъпчат. Те веднъж ни тъпчат през месото с антибиотици и след това викат, а ние слагаме тук едни рецепти за антибиотиците. Правилно ден, защото ние сме всеки ден си поемаме тия антибиотици. И всякакви други гадости покрай тях. Разбира се. Но ето, виждате ли, ние сме виновни, че злоупотребяваме с антибиотици, а те не са виновни, че ни тъпчат. Ето това са европейските ценности. Ето това ще бъде и София след изборите. А, най-накрая да чуем някаква дефиниция, защото обикновено евроатлантиците имат затруднения да дефинират европейските ценности. Щом те имат затруднения, ние как да ги дефинираме? Ние гадаем, ние започваме да гадаем, защото те не смеят да кажат, че европейските ценности стъпват на основата, значи, на християнската цивилизация. Това, което аз разбирам като европейска ценност, е либерална диктатура, в която съдебната власт, силовите структури, налагат тотален контрол над хората, в която хората са виновни за всичко, властта е невинна, в която корупцията е ценност, в която кражбата е ценност. Аз това разбрах. В която здравеопазването е недосегаем лукс за мнозинството. Стоматологията абсолютна невъзможност. Това го разбирам като европейски ценности от това, което те ми предлагат. Чак сега разбрах защо и как още в преди няколко века англичаните пишат закона за скитничеството, чрез който всеки беден и останал навън или подлежи на военизиране или на смърт, ако бъде открит втори път в това състояние. Ех, европейски сега, традиции. И аз бих въвел закон за скитничеството. Едни сладури ми скитат по разни английски, американски земи, на разни обучения, школи. И това скитничество, като се върне тук, като почне да пищи и като вземе властта с някакво незначително малцинство, и виждате какво се случва. Е, господин Паскалев, аз нямах предвид скитащите в базата на ЦРУ Максуел. Имах предвид... Точно тях имам предвид. Аз имах предвид онези бедни англичани, които някога са ги ограбвали лордовете. Абе, че те сега ги ограбват индийците и пакистанците, като им гледам правителството. Те винаги са ограбвани. Верно, сега в момента им дават помощи. Яко им дават помощи. Вие сте били, предполагам, в Лондон. Не, не съм ходил. Тогава дайте да направим едно документално филмче, какво е Лондон петък и събота. И какво представляват англичаните и англичанките. Дайте да направим ръждаемостта в Англия.
То вече няма англичани. То ще бъде лек филм на ужаса. Ти имаш една такава шега, че след Англия, след като е напуснал Европейския съюз. Хайде, няма да довърши. Добре, то за да си в Европейския съюз, барем трябва поне малко европейци, дори местни да имаш. Не знам, а каза, че 30% от грозните жени напуснали европейски. Не знам, няма. Не, аз знам, че англичаните точно за това са големи морепелатели. Като си бият жените и попътен вятър. Но ние да се шегуваме. Не, то си говори да истина, да. Разберете, щом тяхната династия не е британска. Тя нито от Стюардите, нито от Тюдорите, тя дори вече и не е от Саксите, не е от Кобургите. Те затова се прекръстиха и на Уиндзори. Ами когато управляват и тебе отвънка, за какво е англичанин, то вземе, вземе се усети и така, а вие няма да ни управляват. И аз си докараме тук индийци, си докараме пакистанци, африканци, всякакви. Сега, като отидете в Луно, виждате петък и събота каква е Кочин. Mm-hmm. Виждате истински англичанин, този белия, леко рижевия, червендалестия, каква е свиня следва през нощта. Ето в България и по-рано. До 2 часа не изкарват даже. Като идват тук, ги забелязваме. Не, вижте сега, нека да идват тук, се освинват колкото искат и да остават пари. Абсолютно, да. Така е, но да бъдат малко по-уважителни, че после да не се сърдат. За нашите брати от квартал Христо Ботев ще има малко работа, нали ще имат доходи хората. Част от тия доходи, които са оставили, ето тук ще ги ползваме за дейност. Сега не е хубаво хората да седат без работа, взимат метлите. Не, че не сме в 21 век, където има хубави машини, но като гледам и либералите, откакто дойдоха на власт, циганите с метли и лопати са повече. Дали е предизборно или не, но не видях модерни машини. Виждам и цистерни, които обикалят и не знам защо през нощта, когато е хладен асфалта, леко го напръскват с вода. Дали не го, дали това не е миенето на улиците, не знам, че отпомна едно време, като влезеш такъв камион, водата под налягане и изчистваше всичко. Не може, не може. Машини може да има само изборите. Ако ще полива асфалта с вода, го прави, когато е 40 градуса, преди да се е напукал. Ама явно, че ги бият. Защото ако не се напука на асфалта, няма ремонт. Ако няма ремонт, няма ремонт на ремонта. Виждате ли, в каква европорнография живеем? Ето това са ви европейските ценности. Правенето на пари. Сцената на човешкия живот. Сцената на грабежи. На брутални, нагли измами. Значи ще се окаже, че Алан Дъллес е дал най-точната дефиниция на този създател на ФБР. Е дал най-точната дефиниция на това, което ни се случва, защото той е разказал... Той не го дефинира. Той го е планирал. Реално той е успял заедно с екипа си, който остави след себе си, да постигнат това, което си е дал като задача. Това, което ние го четем. Какво смята той и как виждат американците, Запад? Не, той не го смята. Какво трябва да се направи? И го правят. Да, защото тези разложени морално и духовно хора, без тях нямаше как да се осъществи. Не, ние ги наричаме морално и духовно разложени, но те си мислят за божества вече. И разбира се, че ще се мислят, защото ние с нашето бездействие им помагаме. Ние сме абдикирали. 70% не гласували. Не бе, отиди гласувай. След това, като ти откраднат гласа, отиди, какво се прави с крадеца? Зависи от епохата. Сега, гледах днеска за едно извращение в Пловдив. Някакво младо, нагло либералче, запушва цял паркинг, седи си в колата, говори си, не тръгва на никъде. Един господин с възпитание на 56 години е, който е постигнал в живота си нещо, му прави няколко забележки, бибитва му, нали, да се мръдне. Онова нагле, седи нарочно там и вика, какво ще ми направиш. Накрая на човека не му издържат нервите от тази нагла, брутална невъзпитаност и му набиват два шамара. Абсолютно нормално. И сега човека е за 72 часа, а наглеца е жертва. Наглед се е жертва. Ами нормално е, той човек е на 56 години. Той постигна много неща в живота си. Той е възпитан. Вие
започнете да шофирате в София възпитано. Бъдете възпитан. Пет е такива безумци и 10 с колела и тротинетки ще ви се качат на главата. И в един момент, в който ги попитате защо го правите, те умишлено продължават да ти казват, е, какво ще ми направиш, защото ако ми направиш нещо, ще видиш какво ще стане. Ние така си го вкарахме закона. Че ако ми набиеш един шамар, да лежиш 5 години в затвор. А когато те създават целият този хаос и тази олелия, защото същите нещастници са към някакви НПО-та, към някакви такива фирмички, които не създават нищо, те създават само либерастия, те трябва да бъдат недосегаеми. Тук трябва да се помисли вече от възпитанието в училище. Най-вече какво ние ще правиме с преподавателския състав в университетите. В люпилната на тази извратенящина. А, докато тази извратенящина доминира, ще си говорим с този колко начин. Доминира? Ето, виждате ги. Колко гласи имат в София? 125. 119. С ония безумен цирк с машините. С предизборните митинги да. В събота. Колко прави това? 7,5% от населението на София. 7,5%. 7,5% издевателстват върху всички нас. Хора, спрете да сте овце. Спрете да се овце. Толкова ли пък не се самоуважавате? Значи ние имаме 1% извратеняци, 6,5% обслужващ ги персонал, продал се като проститутки за жълти стотинки и те издевателстват на вас, те ви грабят, пиете мръсната вода от чешмата, с което ви карат да пиете на другия чуждестранен инвеститор, Coca-Cola и другите фирми да пиете минералната вода. Те взимат водата ви за 2 стотинки и същата ваша вода ви я продават за над 2,50. Те правят ремонтите, защото българските тарикатчета са подизпълнители. И те ви казват, извинявайте, тия концесии и тия чужди инвеститори са персони нон грата. Тези договори са секретни. Значи моята вода, която е държавна сигурност, че е дадена на някакви си е секретен документ, така ли? Хора, осъзнайте се. Осъзнайте се. Незначителното малцинство от процент, процент и половина ви граби. И то не ви граби, то обслужващия персонал. Грабват ви уния корпорациите, които в края на месеца ви надписват сметките, както надписват А1 сметките, както ви надписват сметките под изпълнителите на топофикация, както ви идва чуждия инвеститор и да ви каже, за да ви сключа тока 25 лева, за да ви включат тока 40 лева. Е, тия с хеликоптери ли ход да ви включат тока, че имат такъв, такава себестойност. Да отидете си направите едни зъби и да ви кажат на зъб по 600 лева. А в същото време да ви хранят с отрови, които ви развалят зъбите. В училищата да няма зъболекар, но да има психолог, за да ви вкарва децата в депресии. Да им обяснява на децата как били отнети техни права, как били тормозени. Ами като му обясниш на едно дете на 8, 10, 12 години, че то е тормозен, то почва да вярва. То няма информацията да се да им кажа, вие малумни ли сте. В Япония защо няма психолози в училищата? А те приеха нашия модел, да има лекар и заболекар. Осъзнайте се, 1% ви разкатават фамилията. Благодаря ви, господин Паскалев. И аз ви благодаря и си извинявам, че пресрочих времето. Имаше смисъл и си струваше. Благодаря ви за този анализ и за разговора, който направихме. Той слага и край на днешното ни предаване. Така приключваме, уважаеми зрители, но само за да можем да се върнем отново утре и да говорим именно по тези теми и въпроси. Помислете по тях. От името на целия екип, подготвил днешното предаване, ние ви желаем хубав и смислен ден.